Ние сме България! Показвай, показвай. Здравейте и добре дошли обратно в каналът ми. Аз съм Кирил Савов и тук говорим основно за хандбал. Това, което съм ви подготвил днес, е втората част от лагера с националния отбор. Видеото днес ще бъде сбор от няколко различни тренировки, няма да бъде от една единствена. Първата част ще ви покажа контролата, която направихме помежду си. Разделихме се на два отбора, имахме си съдия и реално погледнато видеото ще бъде от неговата гледна точка. Съдия на двубоя беше Михаил Иванов, който обикновено е част от нашия отбор, но поради контузия се наложи да пропусне лагера плюс мачовете. Но за сметка на това през цялото време беше с нас и си следваше неговата програма за упражнения отстрани. Изрязал съм възможно най-интересната и най-динамична част от видеото и от самата контрола, така че се надявам да ви хареса. След това ще продължим към по-статичната част на тренировките, които са загрявка на вратаря и съответно стрелба по поста. Оттам насетне продължаваме и с пътуването. Започна от Варна, взехме бусовете на Рентакар, които са един от основните спонсори на федерацията. Продължихме през Шумен, за да съберем останалата част от отбора и продължихме към Свиленград, оттам се прекачихме на друг бус и отидахме до Истанбул. В Истанбул вече прекарахме около 10 на часа на самото летище. В общи линии просто обикаляхме, пихме кафе, лутахме се из по магазините. Нищо кой знае колко интересно. И вече от самото пътуване до град Орду. Ситуацията в Орду беше доста интересна, тъй като още с пристигането и с качването ни в автобуса тръгнахме с един кордон полиция, който ни следваше до самия хотел. И вече там през цялото време имахме охрана пред хотела, съответно стоеше по една патрулка. За мен беше малко излишно, но така са преценили домакините. Ще ви покажа и от части залата, в която играхме. Беше доста хубава зала, изключително чиста, изключително топла. За щастие тя се напълни, даже бих казал, че са препълни, но това е отделен въпрос. Надявам се да ви хареса, затова приятно гледане. Те снимам ли? Да. Добре си, Кире. Играй, играй. Брат, хвалня ти утре. Кире? Как се спира тия, братле?
thoughts into my mind all day. Sipping herbal in the morning just to feel okay. Had a dream, I was water just flowing through space. Till I landed on the record that my grandma would play. Talk sweet like jazz in the park after rain. What the grass smell green and the air feels sane. Put the phone on mute, let the silence explain. I don't need much, just a book in the brain. Used to chase things that will run from me. Now I sit still, let the peace come free. Paint a verse in the sky with a loose leaf. While the moon do a dance with a soft oak tree. Let it ride, let it be what it be. Got a breeze in my chest and a thought run free. I don't rush, I don't race, I just float on three. Got a vibe in my soul, got a life on key. Let it ride, let it breathe, let it roll like that. Got the world in my cup and the beat in the back. I don't stress, I don't fold, I just lean on facts. If the sun don't shine, I'ma still bounce back. I've been good, I've been gone, I've been lost in the loops. Got a hoodie and some headphones, walking with troops. Ain't no answers in the feed, just noise and flex. But I found God once in a vinyl set. Talk slow when I speak, let the moment stretch. Learn peace ain't found, it's a thing you protect. Yeah, I vibe like water, I change and shift. But the roots still deep like my grandma's grits. City move fast, but I drift like smoke. Let the rhythm in my chest be the way I cope. Wrote a song for the days that feel soft and broke. What a healing don't shout, but it still got hope. Let it ride, let it be, let it be what it be. Got a breeze in my chest and a thought run free. I don't rush, I don't race, I just float on three. Got a vibe in my soul, got a life on key. Let it ride, Приключение? Да. Ама ти got the world in my cup. голямо приключение да се вкарали. Търсим генерала да ни разкаже някой история. Генерал Златев. Got a breeze in my chest and a thought run free. I don't rush, I don't race, I just float on three. Нарисали сме се на коне. Метачето сега ще ходи да си купува от чула Картие. Действаме сега, отиваме да ги пазарим за 750. Да реши да бързат. Да, защото Трябва да ги пробваме. Incoming Chief Bahar Eser and entire cabin crew, welcome to aboard our flight. Our flight time to Sun Airport is 1 hour and 50 minutes. Update now on behalf of... Ако съдържанието, което правя ви харесва и ви допада, моля оставете по един лайк, абонирайте се и може да пишете по един коментар отдолу. Така че до следващия път. Айде!